Дами и господа, продължаваме. Виждам 22 общински съветници, тъй че какво беше? Петима, Петко не чакат, те ли беше? И така. Дами и господа, преминаваме към точка 5 от дневния ред. Текущи промени по прихода и разхода в бюджета на община Шумен за 2017 година. Тук ще чуем госпожа Неделчева. С 6 гласа за, 1 въздържал се, приехме предложенията в докладната записка. Други комисии не гледаха ли? Заповядайте, доктор Тодоров. С 6 гласа за, без против и без въздържали се, подкрепяме докладната. Така, да заповядайте, господин Венков. С 7 гласа за, без против и без въздържали се, я приемаме с едно допълнително искане да получим разяснение по точка 2.3.8 от докладната записка. Актуализация на план сметката за 2017 година на медийния център в размер на 3000 лева. Просто да разберем за какво става дума. Какви са 3000 лева? Добре. Така, ще отговори заповядайте, Деяне. Господин Христов. С 7 гласа за комисията. Подкрепя. Така, пропускам ли някоя комисия? Няма вдигнати ръце. Заповядайте, госпожа Недева. С 5 гласа за, без против и без въздържали се, комисията по екология и селско стопанство подкрепя, приема текущите промени по приходите и разходите. Така, госпожа Йовчева, Комисията по просвета и образование, точка 5 от дневния ред. Какво решихте? Точка 5, погледнете по-внимателно. Точка 5. Добре, грешката е вярна. Гласа за, без против, един въздържал се. Комисията подкрепя докладната запис. Кое е икономическа гледане? Точка 5 разглеждаме, да не съм пропуснал някоя комисия. Икономическа. По точка 5 имате ли решение? Да. Добре, слушаме. С 6 гласа за, без против, без въздържал се, подкрепя. Така. Госпожо Костова, ако обичате, отговорете на въпроса на господин Венков. На този въпрос, както и на останалите дейности, така и на Общински медиен център, беше направено увеличение на параграфа за заплатите и осигурителните вноски, тъй като не се достигна фонда за заплати на персонала, който е в телевизия Шумен. Това е. Така. А откъде идват? То е записано в тази табличка, където се уточнява 2.3.8 от параграф 37 за това, че имаме възможност на повече възстановен данък добавена стойност, този параграф се преизпълни. Оттам е възможността и източника на тези средства. Така. Разбрах. Други мнения и становища? Заповядайте, господин Данчев. Уважаеми колеги, аз започна с преизпълнението на внесения данък. Още при сформулирането на бюджета тогава казах, че това е един буфер, който администрацията се залага и това днеска е факт. Другото, което прави впечатление, че почти няма функция и дейност, където ние да не финансираме заплати, което само по себе си е много добре, но тези заплати, уважаеми колеги, ние ги дофинансираме за сметка на придобиване на стопанския инвентар, капиталовата програма на общината и други дейности. Другото, което
така прави впечатление, доста от капиталовата програма има неща, които не са изпълнени. На комисията по бюджет и финанси нямаше който да ни разясни защо не са изпълнени. Остават преходни обекти, някой друг поема издръжката и редица такива неточности, които станаха достояние на колегите в бюджетна комисия. Благодаря. Други становища? Заповядайте, госпожо Тонева. Благодаря, господин Беджев. Относно промените, които се предлагат в функция 311 детски градини, от местна дейност минус 106 350 лева се пренасочват към дофинансиране на заплати и възнаграждения на персонала. На заседанието на комисията аз попитах откъде са тези средства, подозирайки всъщност откъде са, и наистина се оказа, че това са средствата, за които при приемането на бюджета не беше обяснено, че ще се подменя едва ли не цялото оборудване на всички кухни с цел преди старта на делегираните бюджети детските градини да бъдат равнопоставени. В края на годината се установява, че от този параграф, който е към капиталовите разходи, не са изразходвани тези средства и сега се пренасочват към параграф 0101. За мен това е недопустимо и аз ще гласувам въздържал се. Добре, благодаря. Други мнения и становища? Госпожо Костова, ще ви помоля да ни кажете какво последно ми казахте в почивката. Аз първо искам да направим едно изменение в нашата докладна, тъй като настъпиха обстоятелства, които нали, са свързани с финансиране и промяна на източници и на средства с писмо на Министерството на финансите. Ако обичаш. Значи в община Шумен постъпи постановление 288 и ФО 70 от 15 декември 2017 година, с което сумата от 63 000 лева, която искахме да ваше гласуване да пренасочим към 6-то основно училище Иньо Марковски за довършване на ремонтните дейности, вече е предоставено от държавата на общината, поради което предлагам в докладната записка да отпадне точка 222, а в решението на общината, в решението, което ще вземе Общински съвет, в точка 2 делегирани държавни дейности, функция 3 образование, дейност 320... Малко по-бавно ли? Не може да отворя толкова бързо, чакайте. Добре, да, продължете, ако обичате, да. Функция образование, функция 3 образование, дейност 322, второстепенен разпоредител, основно училище Еньо Марковски, параграф 10.30 текущи ремонти, сумата от 63 000 лева да не се чете. В точка 3 местни дейности, абзаца бюджетни взаимоотношения, временни безлихвени заеми и текста надолу по параграф 76, 75 и 75 отрицателен също да не се взема като решение от Общински съвет. Тези средства по национална програма са предоставени към днескашна дата на община Шумен. Добре. Така, други мнения и становища. Те се компенсират тия двете, а пък това остава. Дайте, тя го каза, да, не тук. Имаше само коментар относно източника на финансиране на промените, които се извършват с тази актуализация. Значи Общинска администрация
Има данъчни проверки, които са извършени към 31 декември. Тази сума, която стои в параграф 37 по бюджета на общината, е прекалено голяма за внасяне в НАП и би могла да бъде използвана по начина, по който ние предлагаме. Самото бюджетиране на сумата е било свързано с цикличността на проверките от Национална агенция приходи. Така, други мнения и становища, докато... Прямо защо не може да премене тук? Защо? О, защото... Да, съм отворил на следващата страница. Да, добре. Добре. Така, 2, 3, 3. Ето това отпада. Това отпада. Да. Точка 3 отпада така, също. И вече във вашето решение. Аз на ще им жаля да намеря. Така, това отпада цялото. Тук? Да, така. Така? И в първа точка. Ето тук, където държавам делегирането. Така? Е, този ред замъж, че е за второстепенен, с 10 плюс. Добре. Този и горния второстепенен. Добре. Да. Аз с помощта на колежката успях да ги намеря поправките. Други мнения и становища има ли? Ако няма, ще ви ги прочита вече по-системно. И тъй. Значи, проекта за решение ще бъде следният. Отворете си, ако обичате там, нали, документи. Точка 2. В точка 2 първо е функция образование и в тази функция образование отпадат двата реда. Второстепенен разпоредител основно училище Еню Марковски, параграф 10.30, текущ ремонт плюс 63 000 лева. И след това точка 3 цялата да се извършат следните промени в местна дейност. Бюджетни взаимоотношения, временни безликвени заеми, всичките тия работи също анихилират. Къде? Не виждам. Не, тото е диспозитива, не касае за решение. Значи това е фактическата обстановка. Разбрахте ли, дами и господа, трябва ли още веднъж да го повторя? Добре, гласуваме предложението така, както ви го казах. За всеки случай ще го кажа още веднъж. Значи, проекта за решение са следните промени. В точка 2 отпада реда второстепенен разпоредител основно училище Елио Марковски, 10.30 текущ ремонт 63 000 лева и цялата точка 3 да се извършат следните промени в местни дейности, тази цялата отпада. Пускаме системата за гласуване. Момент. Сега отпадат и двата реда, ако трябва пак ще го поясня. Само да кажа резултата от гласуването. Решението е прието с 28 гласа за, 0 против и 7 въздържали се. Въздържаха се Анатолий Стоянов, Венцислав Венков, Веселин Пенчев, Данаил Данчев, Живка Тонева, Иван Йонков, Рили Петрова. А не гласуваха Валентина Тодорова, Виолета Неделчева, Димитричка Недева, Добромир Добрев, Иван Ламбов и Митин Джамбазов. Сега, колежки, и точка 3 отпада, понеже ако го имаше това нещо, трябваше да се направят тези премества. Добре. Ще ви глобим по една лимонада. Тъй. До вечера ще ви глобим по една лимонада, тъй че стягайте са. Така. Преминаваме към точка 6, доклад за резултатите от междинната оценка за изпълнението на общинския план за развитие 2014-2020 година. Точка 6. Тук повечето комисии гледаха този проблем, ако обичате, председателите на комисии. Доктор Тодоров, слушаме ви.
С 2 гласа за и 3 въздържали се, комисията не приема доклада. Според обяснението, чисто технически, заради кворума на следващия ден след получаването на докладните имаше комисия по здравеопазване и някои от колегите нямаха възможност да се запознаят подробно с него. Тъй, и тях ще ги губим до вечера. Така, следващата комисия, госпожа Недялчева. На комисията по бюджет и финанси с 7 гласа за, без против и без въздържали се подкрепихме доклада. Госпожа Недела. Комисията по екология и селско стопанство с 5 гласа за, без против и без въздържали се приеха доклада. Наталия, вие, 6-та точка. С 4 гласа за, без против и без въздържали се комисията подкрепя докладната записка. Господин Христов, вие гледахте ли точка 6-та? Да, с 6 гласа за и един въздържал се. Подкрепяме докладната. Госпожо Русила? Подкрепяте? А, не сте я гледали. Господин Начев? Икономическа с 6 гласа за, подкрепя докладната. Така, пропуснах ли някоя комисия? Господин Венков? С 7 за. Сме приели. Други мнения и становища? Няма вдигнати ръце. Гласуваме предложението от докладната записка. Предложението е прието с 32 гласа за, 0 против и 3 въздържали се. Така, точка 7. Приключване. Ликвидацията на общински пазари Шумен ЕОД в ликвидация. Госпожо Русева, слушаме ви. С 5 гласа за, без против, един въздържал се. Комисията подкрепя докладната. Господин Начев, икономическа комисия, какво реши? С 6 гласа за, подкрепя. Така, мнение и становища. Няма вдигнати ръце. Гласуваме предложението от докладната записка. Предложението е прието с 34 гласа за, 0 против, 2 въздържали се. Въздържаха се колегите Веселин Пенчев, Лили Петрова, а не гласуваха Валентина Тодорова, Данаил Данчев, Добрин Добрев, Иван Ламбов, Митин Джамбазов. Това са хората, да. Преминаваме към точка 8. Продължаване срока на действие на общинската програма за намаляване на нивата за замърсители и достигане на установените норми за нивата на фини прахови частици. Така, господин Начев, слушаме ви. Не сме обсъждали. Госпожо Недева? С 5 гласа за, без против и без въздържали се, Комисията по екология и селско стопанство подкрепи докладната записка. Мнение и становища. Няма вдигнати ръце. Гласуваме предложението от докладната записка. Предложението е прието с 36 гласа за, 0 против и 1 въздържал се. 9-та точка. Промяна на общинската стратегия за развитие на социални услуги в община Шумен и преструктуриране семейно-консултативен център в Център за обществена подкрепа. Тук ще чуем първо доктор Тодоров. С 7 гласа за, без против и въздържали се, постоянната комисия подкрепя докладната. Други комисии гледаха ли този проблем? Точка 9 гледаме, колеги. Не виждам вдигнати мнения и становища преди това. Няма вдигнати ръце. Гласуваме предложението от докладната записка. Точка 9 от дневния ред.
Предложението е прието с 36 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Не гласуваха следните колеги: Валентина Тодорова, Васил Христов, Добрин Добрев, Иван Ламбов, Митин Джамбазов. Ще се отбележи. Колежки, отбележете, че гласа на господин Христов не е бил отчетен. Точка 10. Разкриване на ново направление, кариерно ориентиране и консултиране към дейността на Центъра за подкрепа на развитието на личността, Обединен детски комплекс Шумен, считано от 1 януари 2018 година. Господин Христов, тук ще започнем с вас. Гледахте ли точка 10? Да, гледахме. 7 гласа за, подкрепяме тази закона. Така, госпожо Неделчева. С 7 гласа за, без против, без въздържали се, комисията подкрепи докладната, но предложи нова точка в решението. Новоразкритото направление кариерно ориентиране и консултиране да внася ежегодно в Общински съвет отчет за дейността си в срок до края на месец март. Така, госпожо Антонова, администрацията приема ли това допълнение? Да изготвят отчет. Вижте, това направление в състава на Центъра за подкрепа за личностно развитие. То не е отделно от този център. Това означава, че ако запишем отчет, трябва да запишем центъра, а не е това. Това влиза в състава на структурата, затова предлагаме сега. Добре, а самия така центъра изготвя ли такъв отчет ежегодно? Да, той се изготвя. Ами тогава смятам, че няма смисъл да го добавим, тъй като ще има раздел в отчета на центъра за дейността на това направление. Заповядайте, господин Пенчев. Само че, секунда, господин Пенчев, да приключим с комисиите и ще ви дам думата. Госпожа Йовчева, имате думата. Комисията по просвета, образование и наука с 6 гласа за, без против, без въздържали се, подкрепя докладната запис. Така, имате думата. Господин Венков, не ви ли я дадох? Добре. Нищо. Съществено с вас сме подкрепили. Сега имате думата, господин Пенчев. Ако може да ни бъде пояснено за Центъра за подкрепа и личностно развитие, в какъв срок внася до Общинския съвет отчет? Аз лично нямам спомен. Действително не е минала една година, откакто сме го създали в този му вид. Но какъв е срока за самия център и кога ги гледаме тези отчети? Благодаря. Така, господин Косев, отговорете, ако обичате. Да, благодаря. Сроковете за отчетите са в края на януари, окончателни, но при отчета на бюджета към края на декември месец те биха могли по същия начин да бъдат приложени. Значи максимален срок е 31 януари. Сега, ние, той по-скоро, господин Пенчев питаше дали се прави всяка година. Тоест, дали можем... Да, не, мисълта ми е... Не се прави изварено, те си внасят отчети. Но се прави ежегодно. Това ежегодно, те си правят отчети. Сега, щом се прави ежегодно, тогава може, нали, наистина да считем, че в този отчет ще влезе отчета на така. Така, добре ли е, господин Пенчев? Добре. Да, добре. Сега, неговото питане беше основателно. Ако правят отчет на две години, а предложението на една година, трябваше да го разгледаме. Така че... Само още две думи, ако да. Разрешите. Прави се отчет ежегодно, за това, защото тези центрове за личното развитие се финансират чрез програми. Програмите се изпращат до 31 януари в Министерство на образованието, за да получим 50% държавно финансиране. Заради това ежегодно. Така, ще гласуваме предложението от докладната записка, тъй като видно от дискусията това предложение за отделен отчет всъщност ще бъде изпълнено с отчета на Центъра за подкрепа на личностното развитие. Пуснете системата. Така, предложението е прието с 35 гласа за, 0 против и 3 въздържали се. Да видим кои. Така, въздържаха се колегите Веселин Пенчев, Даниил Данчев, Живка Тонева, а не гласуваха Валентина Тодорова, Иван Ламбов
и Метин Джамбазов. Последния ред да видя. Да, това са колегите. Точка 11. Предложение за допълване на програмата за управление и разпореждане с имотите общинска собственост на община Шумен за 2017 година. Във връзка с обявяване на обекти от първостепенно значение по предложение на консорциум ВИК Бургас, Сливен и Шумен. Сега тук първо ще чуем Наталия, слушаме ли? 4 гласа за, без против и без въздържали се, комисията прие докладната записка. Така, госпожо Недилчева. Гласа за, без против и без въздържали се, приехме докладната. Архитект Сузов. С 6 гласа за, без против и въздържали се, комисията подкрепя докладната записка. Господин Начев за икономическата комисия. С 6 гласа за, без против и въздържал се, подкрепя. И накрая адвокат Русева, точка 11. 7 гласа за, без против, без въздържали се, комисията подкрепя. Мнение и становища. Заповядайте, господин Драйв. С 4 гласа за, без против и без въздържали се, комисията по екология и селско стопанство подкрепи докладната записка. Извинявайте, госпожо Нидева. Заповядайте, колега Драйв. Имам един въпрос. Точно във връзка с регионалните прединвестиционни проучвания. През месец юли, когато гласувахме бизнес плана, пак се връщаме към водата, но в крайна сметка те са пряко свързани с проблема с водата в Шумен. Тогава ни бяха размахани регионалните прединвестиционни проучвания и бяха казани, че са готови. Видимо, от това гласуване не са готови. Въпросът ми обаче е следния. Кога ще бъдат включени реконструкциите на довеждащите водопроводи от резервното захранване на град Шумен? Става въпрос за водопроводите, както тогава беше обяснено, Мътница, Мараж, дълбоките сондажи. Защото ако ние днес гласуваме в този вид, разбирам, че те няма да бъдат включени в програмата за управление. В регионалните прединвестиционни проучвания и тогава няма да бъдат реконструирани. Тоест, това, което коментирахме тогава, че увеличаваме цената на водата във връзка с инвестиционното намерение на ВИК, не ми отговаря и не ми кореспондира с истината. Ще помоля някой да ми отговори. Не знам точно кой обаче. Тъкмо това ще я да кажа. Аз не знам точно кой да ви отговори. Но така или иначе са предложени тези 4 обекта, които са описани в докладната записка, за включване в раздел 5 и раздел 6. И тъй като втората точка от решението е, че възлага на кмета да включи обектите по точка 1 в годишната програма за управление за 2018 година, предложили сме това почти абсурдно решение 2 работни дни преди края на годината, само защото настояваше въпросния консорциум консултанти. И господин Драйв, аз много не разбрах какво къде искате да се включи, но няма никаква пречка. На 30 до сесията през януари Общинският съвет наистина ще разглежда програмата за управление и разпореждане за следващата година, за 2018, така че в този смисъл мисля, че сега, нищо страшно няма да се случи. Понеже по този проблем, господин Драйв, сме в една лодка, не изтървам влака, поне така е информацията от един ден назад. Става дума за това, което ви казвате. Тоест, битката се води тези проекти да бъдат реализирани, защото те ще помогнат много при точка 2, реконструкция на магистрален водопровод, нали, което виждаме, тъй като подобен род реконструкции добре е да имаме от някъде резервни източници, така че ще помогне за цялата работа. Но информацията ми, че не сме изтървали влака. Слушам. На господин Печев ще отговоря, защото разбрах отговора, че трудно ще стане без присъствието на господин Тодоров, защото той е човека, който ще ни даде детайла. Господин Беджев, влакът, че е изтърван, изтърван. Че лодката е потънала, потънала. По това е ясно, предполагам на целия общински съвет, че вече се превърнахме на подводница. Ама пропита,
Въпросът пак, нали, към вас. Вече видимо вие ще ми отговорите. Какво ще направим с довеждащите водопроводи, които пристигат от дълбоките сондажи? Защо те са резерва? Не този. Значи този, който тук в момента се приема, аз и на комисията по екология казах, да, това е изключително важен документ и трябва да бъде прият. Въпросът е какво се случва с резерва? Защото ако нямаме резерв, имаме проблем. Тоест, проблема е, че сме приели бизнес плана с убеждението, че ще свършим нещо полезно, ама не точно. Господин Тодоров продължава да води битката и все пак става за цена около 5 милиона лева. Се надяваме, че правителството ще я даде. Мога ли да взема отношение? Ще каже, господин кмета ще каже. Господин Драев, поканили сме на 9-ти заместник министърката точно по този план. Във връзка с довеждащия водопровод, във връзка с пречиствателната и точно с тези кладенчовите води. Срещата ще бъде ли отворена за общински съветници? За мен е питам, не за другите. Ако запушите една тука в подводницата... Няма как да не направим среща без вас. Добре. Други мнения и становища? Господин Данчев. Аз само едно пояснение. Господин Драев. Чуйте, за това се обръщам. С това решение ние даваме възможност тези обекти да се отчуждат частни имоти там, където биват те засягани и така да се извърши реконструкцията. Вероятно въпросните кладенци не засягат частни имоти и затова не се включват в програмата. Не, аз така го разбирам. Помощ на администрацията и на предложение. По-скоро според мен засягат, защото там трябва да се направят нови водопроводи. Аз не говоря за самите кладенци. Кладенци са ясни. Ама става въпрос за самия водопровод, като не го виждам в РПИП-а, няма как да му дадат парите. Може и да могат, защото, ще ви дам думата, да могат, защото специално на тези обекти сервитута, правилно ли го казвам, архитектор Сузо, сервитута беше колко 5 или 8 метра, тъй че ще може да мине до него, без да се отчуждава нищо. Тези тръби са положени вече, за тях има съответната документация и сервитута е 5 метра. Тъй ли беше го? Да. Но по принцип позволява, защото най-дебилата тръба е с диаметър 450, другите са по-малки. Така, господин Йонков, няма как да изтървя момента да не се изкаже. Не, искам само да бъде добре, господин Драйв, дали чу какво му отговори кмета? Да. За срещата, ама ако иска да чуе записа. Много странен отговор и не знам той как го разбра просто. Добре. Имам чувство, че трудно ще присъства на срещата. А това, което исках да кажа като едно допълнение е, че действително момента е най-важен сега, защото ако е готов окончателният ЕРПИП, това значи, че са готови индикативните стойности на отделните обекти, които трябва да влязат във формата. Във формата за кандидатстване. И сега голямата битка ще бъде между всичките 14 области, как да се разпредели ограничения финансов ресурс на МОСВ по тези 14 ЕРПИП. Това е истинската битка. Тук в залата не вземем ние решение по този въпрос. Надявам се кмета да успее, така че да може да се похвали общината с успех, че целият проект на 100% ще бъде изпълнен. Благодаря. Господин Йонков, кмета каза, че е писал на дядо Коледата и че... Така, кого обаче пропускам още? Всяка ли отговор? Да. Кого пропускам още? Някой друг дигна ли ръка? Добре. Преминаваме към гласуване на предложението от докладната записка. Така, предложението е прието с 37 гласа за, 0 против, 0 въздържали се. Не гласуваха Валентина Тодорова, Добромир Драев, Иван Ламбов и господин Джамбазов. Точка 12. Предоставяне на имотите полски пътища, включени в заповеди на директора
на областна дирекция земеделие. Така, госпожо Недева, слушаме ви. С 5 гласа за, без против и без въздържали се, подкрепихме докладната на записка. Да. Други мнения и становища? Няма вдигнати ръце. Гласуваме предложението от докладната записка. Предложението е прието с 36 гласа за, 0 против и 1 въздържал се. Колежки, да видим, да обявя резултата. И така, въздържа се колегата Данчев, а ни гласуваха... аз не съм гласувал. Запишете в протокола, че исках да гласувам. Валентина Тодорова не е гласувала. Иван Ламбов. Митин Джамбазов. Ще ви кажа един анекдот на края, тъй че... Точка 13. Продажба чрез търг на 4 броя поземлени имоти в землището на град Шумен, местност под село, на основание член 35 от ЗОС. Госпожо Недева, какво реши вашата комисия? 5 гласа за, без против и без въздържали се, подкрепихме докладната записка. Госпожо Русева, правната комисия... 4 гласа за, 1 против, 2 въздържали се, комисията подкрепя. И господин Начев, икономическа... С 6 гласа за, без против и въздържали се, приема се. Мнение и становища, господин Пенчев. За анекдота само... Преди малко вие налагахте глоби с лимонари, така че с анекдот няма да минете, ще чакаме лимонада. Шегувам се. И аз искам малко повече информация, защо се налага тази продажба на поземлени имоти, които имат статута на земеделска земя. Господин Христов, кой ще отговори от името на администрацията? Само да отговоря с подробности. Аз знам дали се е продавала по-добре от всички останали в залата. Господин Пенчев, това е свързано с някакво конкретно инвестиционно намерение, във връзка с което разбрахме, че има одобрен ПУП. А иначе, както стана въпрос и на вашата комисия, земите се продават на търг. Така че, дали ще си купи конкретния предложител, е втори въпрос. Така, заповядайте, господин Пенчев. Разбира се, говорихме го. Аз бях първият човек на правна комисия. След като поисках отговор от вас да кажете какво ще се прави на тези земи, че няма как никой да знае кой ще ги купи на този търг. Но в крайна сметка аз се надявах днес да получим повече информация за конкретното инвестиционно намерение, за да знаем какво е конкретно то, ако се стигне до продажба на този инвеститор, който е заявил намерението си и поради чието инвестиционно намерение днес ни се предлага да вземем това решение. Ако няма някакъв конкретен отговор и извънредна причина да ги продаваме, аз лично ще гласувам против продажбата на земеделска земя. Тук ми подсказват колегите, че конкретното инвестиционно намерение на фирмата, която е внесла предложението, е да се ползват за транспортно-комуникационна връзка. Път плюс някаква друга инфраструктура. Други мнения и становища? Заповядайте, госпожо Русева. Аз ще подкрепя предложението, но зададох въпрос на правна комисия с оглед на изразеното становище нееднократно от общински съветници на ГЕРБ, че земеделска земя няма да се продава. Затова попитах дали започваме да продаваме земеделска земя с оглед на предварителните становища от тяхна страна. Сега. Аз ще отговоря на вашия въпрос. Спомняте си, в предишния общински съвет сме коментирали тази ситуация. Продавали сме, когато са такива, както се изразяваше колегата Дечев, когато са ясаци, т.е. някакви такива
маломерни площи, затворени от други ползватели, където някаква полза може да извлече конкретна фирма или конкретно семейство. И може би никой друг, тъй като те са изолирани. И така че вие знаете, че лично аз, например, тъй като се присъединявам към думите на господин Пенчев, но аз лично много пъти съм гласувал за такива терени, които са в този размер, попадат по, като гледаме чертежа, нали, плана, виждаме, че те попадат в тая категория ясаци. Моля да ми извините, ако не е издържано. Да, това ли означава? Да, благодаря. Попадат по това определение, така че сме гласували, не сме били категорично против. Господин Беджев, да? Понеже много пъти се повтори, ще продавате ли земеделски земи, искам пред вас за кой ли път да го заявя, че ние не сме продавали и няма да продаваме. Господин Пенчев не е лъжа. Друго е когато продаваш 70 декара в Царебро, друго е когато продаваш 150 декара в друго населено място, друго е когато си продал половин декар, на който се пише, че е земеделска земя, пък аз ще ви водя да видите дали това е земеделска, дали е обработваема и дали става за нещо. Дали става за нещо? Искам за всяко едно такова парче, там където хората имат инвестиционни намерения, ще ви водя лично, за да спрете края на краищата с този популизъм. И това, че аз съм го заявил, че няма да продавам като кмет земеделски земи, аз смятам, че го спазвам. За разлика, ако трябва да направим една преценка и ще ви направя другия път една справка, да видите колко земеделски земи са продадени през 8-те години на управление. И тогава да коментираме. Така. Реплика, колега Пенчев, и после архитектор Сузов. Господин Христов, казал съм ви го многократно, ще го повторя и днес. За предходните 8 години има общински съветници, има кметове, има други хора, които могат да ви дават отговор на въпросите, които имате. Когато имате някакви притеснения, съмнения, има си и компетентни органи. Минаха вече повече от 2 години, откакто сте кмет. На мен лично, предполагам и на моите колеги, не ни е приятно непрестанно да слушаме, че всичко лошо било преди последните 8 години, когато управлявали БСП, а всичко хубаво започва от ноември 2015 година. Повтаряйте си го, няма никакъв проблем, но аз лично живея в настоящето, в годината 2017, днеска е 21 декември и си гледам докладните записки. Там пише статут на скиците земеделска земя. Както видяхте, аз не съм ви упрекнал, че вие продавате земеделска земя. Аз попитах, има ли нещо, което налага да се продаде земеделска земя. Нито съм казал, че са 70 декара, нито че са 100, нито съм казал, че сте си нарушили обещанието. Но очевидно, с вашия отговор, вие показвате, че сам считате, че има нещо, което не сте изпълнил точно както сте казали. Така. Дуплика... Не, той... Добре. Архитектор Сузов, добре. Уважаеми колеги, моето изказване ще бъде във връзка с темата, която се разисква преди малко. Искам да ви напомня, би следвало всички да го знаете много добре, че общината е в процедура по изработване на общ устройствен план на територията на общината. Един много съществен елемент на този план е фиксирането като краен ресурс на земеделската земя, която подлежи да й бъде сменено предназначението. И това е един механизъм, предвиден от държавата, наистина земеделската земя да бъде съхранена. Оттам нататък следва вече политиката, която декларира господин кмета, че ние изразяваме становище, че общинската земеделска земя не трябва да бъде продавана. И още нещо, миналата сесия, ако си спомните, завършихме с така доста оптимистично, с възможностите, които ще предостави географската информационна система. Работи се по въпроса. Всички тия разговори, които сега бяха,
проведени, може би нямаше да се състоят или поне не в този остър вид, ако общината имаше вече приет общия устройствен план на общината и той въведен в географската информационна система. Там се вижда точно имотите, вижда се тяхното предназначение, така че аз смятам да погледнем по-оптимистично към идващата нова година, за да видим тези резултати, за които говоря. Благодаря. Така. Други мнения и становища? Няма вдигнати ръце. Гласуваме предложението и докладната записка. Само че малко да виждам дали. Да, а всъщност аз тук мога да ви отсъя по гледа. Да, това е добре. Решението е прието с 30 гласа за, 2 против, 2 въздържали се, 4 въздържали се. Господин Добрев, ще ви дам, добре, кажете момент, ще обявя резултата и тогава ще обявите начина на гласуване. Въздържаха се Вентислав Венков, Даниил Данчев, Живка Тонева, Лили Петрова. Против гласува Веселин Пенчев, а не гласуваха Анатоли Стоянов, Бисерка Йовчева, Валентина Тодорова, Иван Лабов и Митин Джамбазов. Слушаме ви. Както видяхте, и аз съм против. Няма да обяснявам вота си. Обаче искам да кажа на господин Пенчев, с вашето изказване обидихте колегите от вашата група, защото те бяха отговорни за това управление 8 години. Всичките. И не дайте да се дистанцирате от колегите си. И моля ви, още нещо. Не забравяйте, че има една хубава приказка. Мисля, че това е обяснение на вод. Това е лична нападка, професоре. Не забравяйте хубавата приказка. Ако толерираме тези неща в Общинския съвет, кажете, да продължа и аз по този начин. Момент сега, слушаме ви и вас. Така че не се усядете. Приказка за Мара, дето днеска е честна. Така, стига, моля ви се, малко по-спокойно. Слушаме репликата ви, господин Пенчев. Довършете си приказката за Мара, искам много да ми, добре да ми обясните, аз не я знам лично. Млад съм, нямам вашето образование, надявам се наистина да си довършите приказката. Моля ви да не се намесвате в отношенията в нашата група, така както ние не се намесваме в вашата. С кого съм в добри отношения и с кого не съм добри, професоре, си е моя лична работа. И отношението на колегите ми към мен не трябва да излиза от вашата уста, а от тяхната, ако те имат да кажат нещо. Така че не си така давайте сам правото да говорите от името на други общински съветници, още по-малко от групата на БСП. Държа да ми обясните приказката, за която казахте, за Мара. Момент сега. Това ще го обясним в по-закрит, тъй като се притеснявам, че... Тихо. Господин професор... Не, сега. Има и закон за защита на личните данни, тъй че ще спазим закон за защита на личните данни. И тъй... Професор Веджев, да. Може ли? Втора реплика. Какво? Заповядайте. Ами, само да успокоя професор Добрев, не се чувствам засегнат, да не се тревожи. Добре. Хубаво. Благодаря. Колежки, протоколирахте ли го това? Така. Точка 14. Продажба на 3 броя общински жилища на основание член 47 на наематели, настанени в тях по административен ред. Така, ще започнем с господин Начев. Точка 14. Какво реши икономическата комисия? 6 гласа за, без въздържал си и против. Подкрепят. Адвокат Русева, какво реши правната комисия? С 6 гласа за, без против и 1 въздържал се, комисията подкрепя първоначалната докладна записка. С 4 гласа за, без против и 2 въздържали се, комисията подкрепя предложението на господин Пенчев за нова точка 4 от решението. Сума равна на 50% от получените от продажбата средства да бъде заложена в бюджет 2018 за строителство или покупка на нови общински жилища. Така. А друга комисия гледа ли този проблем?
Не виждам вдигнати ръце. Господин кмете, приемате ли предложението на правната комисия? Не, достатъчно пъти обяснявахме за ситуацията и потвърждавам не. Така, а че ще имаме две гласувания. Първо ще гласуваме предложението от докладната записка и след това предложението на правната комисия. Значи, готова сте. Значи, първо предложението от докладната записка. Пускаме системата. А, да, с втори вид, защото стана дума за средства. На втори вид гласуване. Предложението е прието с 34 гласа за, 0 против, 2 въздържали се. Въздържаха се Вентислав Венков и Иван Йонков, а не гласуваха Бисерка Йовчева, Валентина Тодорова, Даниил Данчев, Иван Ламбов и Метин Джамбазов. Така. Предложението на правната комисия, сума равна на 50% от реализираната продажна цена, да бъде заделена в бюджет 2018 за... Госпожо Русия, помогнете ми маничко. Заделена за... Сума равна на 50% от получените от продажбата средства да бъде заложена в бюджет 2018 за строителство или покупка на нови общински жилища. Така, благодаря. Сега това ще гласуваме. Пуснете системата. Бързи реакции. И вие кой искате постоянно да бъркам? Те ли, че това са? И така, предложи... Сега, това няма да... Сега, момент сега. Момент сега. Това, за да влезе в сила... Сега, чакай. Спокойно. Необходими са 21 гласа. Това няма как да стане с едно сгрешено копче, тъй че решението не е прието. И така, кои бяха против? Против Анна Димитрова, Васил Тодоров, Виолета Неделчева, Деница Спасова, Дилбер Мехмедали, Димитричка Недева, Наталия Стефанова, Светлозар Начев, Стоян Тодоров. Въздържаха се. И Стефани Любенова е против. Въздържаха се. Асен Асенов, Борислав Беджев, Валентин Велев, Васил Христов, Витерина Куртева, Добри Стоянов, Светлозар Тосузов и Стоян Тодоров. А не гласуваха Бисерка Йовчева, Валентина Тодорова, Добрин Добрев, Иван Ламбов и Метин Джамбазов. И Сунай Съдък, извинявам се, последните 3-4 имена трябва да плъзнем с маркера, за да ги имаме. Така, точка 15. Продажба чрез търг на самостоятелен обект в сграда с идентификатор по кадастралната карта на Шумен. Точка 15. Господин Начев, слушаме ви. С 6 гласа за, без против, без въздържали се. Докладната записка. Адвокат Русева, слушаме ви. С 6 гласа за, без против, без въздържали се. Комисията подкрепя докладната записка, като предлага в точка 3.2 от проекта за решение след да заплати да се добави на община Шумен, а в края на точка 3.2 да се допише съгласно споразумение по административно дело номер 130/2017 година. Така. Господин кмете, приемате ли предложението на правната? Да. Приемате ли, значи това ще гласуваме по-нататък. Други мнения и становища? Няма вдигнати ръце. Гласуваме предложението от докладната записка, коригирано с предложението на правната комисия. Предложението е прието с 37 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Да съобщя резултата само свите. Не гласуваха Бисерка Йовчева, Валентина Тодорова, Иван Ламбов и Метин Джамбазов. Точка 16. Изменение на решение 572 от 28 септември 2017 година
на Общинския съвет за прилагане на разпоредбите на член 15 от ЗУТ и член 50 от наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество. Господин Начев, слушаме икономическата комисия. С 6 гласа за, подкрепяме, без въздържали се и без против. Адвокат Русева, правната. 7 гласа за, без против, без въздържали се, подкрепяме. Мнение и становища. Няма вдигнати ръце. Гласуваме предложението от докладната записка. Така. 36. Предложението е прието с 36 гласа за, 1 против, 0 въздържали се. И против беше колежката Валентина Туд. Някой натисна бутончето. Как? Да. Така. Добре. Така, не гласувалите са Асен Асенов, Бисерка Йовчева, Иван Ламов и Митин Джамбазов. Така, точка 17. Допълване на приложение номер 1А към решение 157 по протокол 7 от 28 април 2016 година на Общински съвет Шумен. И те отново слушаме господин Начев. С 6 гласа за, без против, въздържали се, приеме. Мнение и становища. Няма вдигнати ръце. Гласуваме предложението от докладната записка. Предложението е прието с 35 гласа за, 0 против, 0 въздържали се. Да видим резултата. Не гласуваха Асен Асенов, Бисерка Йовчева, Валентина Тодорова, Иван Ламбов и Метин Джамбазов. Сега, тук в дневния ред, дами и господа, правим малко скок. Отиваме към две от допълнителните точки. Първо ще разгледаме въпроса допълнение на правилника за организация и дейността на Общинския съвет, неговите комисии за взаимодействието му с Общинска администрация, град Шумен. Този проблем е гледан от повечето комисии. Започваме с госпожа Недева. Вашата комисия какво реши по този въпрос? Нашата комисия взе решение да пренасочи искането към Общинска администрация за мнение и решение. За мнение и решение. Така, добре. Ще чуем Общинска администрация. Така. Не е ли бе? Виолет. Не. Сега, значи, вижте сега, гледаме от допълнителните точки предложението за промяна на правилника. Тя ни... Не сте я гледали, така ли? Добре, така. На Комисията по бюджет и финанси гледахме тази точка. Така. С 4 гласа за, без против и 2 въздържали се, комисията подкрепи докладната записка. Така. Наталия, на вашата комисия какво решихте? Гледали на нашата комисия? Не сте я гледали. Така, господин Христов, вие гледахте ли тази точка? Господин Христов, гледахте ли допълнително? Не, не сме я гледали. Така. Доктор Тодоров, гледахте ли? Не сте. Архитект Сузов? Не сте. Господин Начев? Не. Госпожо Русева? Не сте я гледали. Господин Венков, вие гледахте ли? Така, всъщност е гледана само от една комисия, това е комисията по бюджет и финанси, така ли за? Вероятно има нещо, но трябва да мисля. На тази точка, да, по първи вид. По първи вид. Така, имате думата за мнение и становища.
Да, господин Велев първо вдигна ръка. Благодаря, господин председател. Аз ще подкрепя докладната, въпреки че тя не е подписана две трети от общинските съветници. Гледам, че не, има... подписана е. Не е излязло на ксерокопието, проверих това нещо. На ксерокопието липсва най-отдолу на кой колега съм. На долния ред не мога да видя кой, но има 14. Да, ето го оригинала. Доцент Зунов е 14-тия човек, който не го виждате на ксерокопието, тъй като е накрая на, да, накрая на първия лист. Добре. Така, да продължа. Ще си позволя и аз да цитирам днеска класиците. Преди да се обединим, ясно и категорично да се разграничим. Считам, че една такава докладна, касаеща националните символи, какъвто е химна на Република България, не бива да се използва за тясно партийни интереси, тъй като сутринта тук имаше камера на телевизия СКАТ, която заснемаше, не знам къде да се обърна да ме заснемат и мене. Да. Смятам, че е недопустимо националните символи да се използват като предизборна агитация. Благодаря. Добре. Други мнения и становища. Наталия, ви вдигнахте ръка. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги, моля да подкрепите тази докладна записка. Повечето от вас сте се запознали. Нека да докажем едно уважение към българските национални символи и наистина ви призовавам да се обединим, да забравим всички партийни интереси и да бъдем българи. Благодаря ви. Така, госпожо Русева, слушаме ви. Аз считам, че заседанията на Общинския съвет в Шумен са преди всичко работа. Работа и пак работа. Mm-hmm. Не е необходимо тези заседания да започват с някаква показност, като това да пускаме български химн. Считам, че всеки трябва да носи българщината, родолюбието и патриотизма в сърцето си, а не да ги показва на всяка сесия на Общинския съвет. Това не е необходимо. Има се специално заседание на Общинския съвет, а именно тържествената сесия, когато разбира се, че е уместно да бъде пуснат и националния химн, и химна на Шумен, но не следва това да става на всяка сесия на Общинския съвет, защото по този начин някак си улекчаваме тези национални символи. Може би и така. Други мнения и становища? Заповядайте, господин Йонков. Изразявам само личното си мнение. Аз се солидаризирам с това, което госпожа Русева каза и господин Велев, но имам една препоръка, ако приеме вносителя. Ако не иска следващия път да има такава реакция от, вероятно, от повечето общински съветници, по-добре е да се гласува подобни въпроси, които засягат дори не само национални символи, а и други национални интереси. В противен случай нашия дебат дори може би не трябва да се води днеска. Да. Защото в край на краищата има цял закон, който регламентира къде и как да се използват националните символи. Благодаря. Така е. Господин Данчев. Петро Беджев, във връзка с нашия правилник, когато постъпи докладна от общински съветник, общинска администрация трябва да има становище. Питам, какво е становище на общинска администрация? Господин кметя, общинска администрация има ли становище по този въпрос? Да. Подкрепяме предложението. Така. Други мнения и становища? Така, не виждам вдигнати ръце. Ще гласуваме предложението от докладната записка, а именно създава се допълнение към член 67 от глава заседания на Общински съвет. Като допълнението е с текст, всяко заседание започва с изслушване химна на Република България. Това ще гласуваме. Така, предложението е прието с 25 гласа за, 0 против и 4 въздържали се. Отиваме към следващата допълнителна точка, именно определяне на представител на община Шумен
за участие в Комисията за изработване на областна здравна карта. Той е проблем. Доктор Тодоров, какво решихте по този проблем? С 7 гласа за, без против и въздържали се, предлагаме представител на общината в Комисията за изработване на областна здравна карта да е доктор Светлана Батева. Мотиви, че е замкмет, че може да координира нещата и има опит за това. И аз като вносител веднага ще добавя и вероятно е човек, който може да участва във всички заседания на комисията. Имате думата за мнение и становища. Тук са обикновено първият. Така, няма вдигнати ръце, гласуваме предложението от докладната записка. Предложението е прието с 37 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Така. Сега, по старата номерация отиваме на точка, значи казвам по старата номерация, както е протоколите, отиваме на точка 18, но тя всъщност е вече точка 20. Реално е точка 20. Учредяване право на строеж чрез търг на гараж в поземлен имот с идентификатор по кадастралната карта на град Шумен в квартал 136 за комплексно жилищно строителство и магазини. Тук ще чуем първо господин Начев. Какво решихте? С 6 гласа за, без против и въздържали се приема комисията. Така, архитект Сузов. С 6 гласа за, без против и въздържали се комисията подкрепя доклада. Адвокат Русева, 18 по старата номерация. 7 гласа за, без против, без въздържали се подкрепя. Мнение и становища. Няма вдигнати ръце. Гласуваме предложението от докладната записка. Тук е втори вид гласуване. Предложението е прието с 36 гласа за, 0 против и 0 въздържали се, да видя кои са били. Не са гласували Бисерка Йовчева, Валентина Тодорова, Васил Тодоров, Иван Ламбов, Митин Джамбазов. Така. Точка 21, но по старата номерация 19-та точка. Прилагане на разпоредбите на ЗУТ за разрешаване и изработването на проект за подробен устройствен план, парцеларен план по кадастралната карта на град Шумен, Шумен с кабелна линия 20 кВ. Архитект Сузов, слушаме ви. С 6 гласа за, без против и въздържали се, комисията подкрепя докладната записка. Мнение и становища. Няма вдигнати ръце. Гласуваме предложението до докладната записка. Така, предложението е прието с 36 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Продължаваме с точка 20, но тя реално е 22. По старата номерация точка 20 беше прилагане разпоредбите на ЗУТ за разрешаване и изработване на проект за подробен устройствен план, план за застрояване за имот в местността под манастира по кадастралната карта на град Шумен. Архитект Сузов, слушаме ви. С 6 гласа за, без против и въздържали се, комисията подкрепя докладната записка. Мнение и становища. Няма вдигнати ръце. Гласуваме предложението до докладната записка. Предложението е прието с 36 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. 23-та точка, но тя е 21-та по старата номерация. Прилагане разпоредбите на ЗУТ за разрешаване и изработване на проект на подробен устройствен план, план за застрояване за имот в местността Порек по кадастралната карта на град Шумен. Архитект Сузов, слушаме ви. С 6 гласа за, без против и въздържали се, комисията подкрепя. Мнение и становища.
Няма вдигнати ръце. Гласуваме предложението в докладната записка. Предложението е прието с 35 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. 24-та точка, но тя е 22-та по старата номерация. Прилагане разпоредбите на ЗУТ за разрешаване и изработване на проект за подробен устройствен план, план за регулация за имот в местността Сакарка, също така за този имот специализирана план схема. Така, ще чуем отново архитект Усозов. С 6 гласа за, без против и въздържали се, комисията подкрепя. Мнение и становища. Няма вдигнати ръце. Гласуваме предложението от докладната записка. Предложението е прието с 35 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. 25-та точка, но тя всъщност е 23 по старата номерация. Прилагане на разпоредбите на ЗУТ за разрешаване и изработване на проект за подробен устройствен план, план за застрояване. Също така специализирана план схема за имот в местността Горен Сусурлук по карта, кадастралната карта на град Шумен. Архитект Усозов, слушаме ви. С 6 гласа за, без против и въздържали се, комисията подкрепи докладната записка заедно с следното допълнение към решението, предложено от мен. При необходимост от преминаване на елементите на техническата инфраструктура през участъка на пътното платно по булевард Кришки Прохът, то това да се извърши по сондажен способ. Къде това обаче, в одобрява или разрешава, не разбрах. Само ми кажете, понеже има две места, одобрява, разрешава. Архитект Усозов, чувате ли ме? Питам, не разбрах това изречение, къде трябва да отиде. След одобрява или след разрешава? След разрешава. След разрешава, най-отдолу. Господин кмете, какво приемате? Така. Други мнения и становища? Няма вдигнати ръце. Гласуваме предложението от докладната записка с допълнението на комисията по ТРСО. Предложението е прието с 36 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Преминаваме към точка 26, но тя е 24 по старата номерация. Прилагане на разпоредбите от ЗУТ за разрешаване и изработването на проект за подробен устройствен план за урбанизираната територия за оптична скабелна свързаност по две независими трасета. За обект в района село Белокопитово. Архитект Усозов, слушаме ви. С 6 гласа за, без против и въздържали се, комисията подкрепя. Мнение и становища. Няма вдигнати ръце. Гласуваме предложението от докладната записка. Предложението е прието с 36 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. И остават трите допълнителни точки, а именно 26-та. Прилагане разпоредбите от ЗУТ за разрешаване и изработване на проект за специализирана план схема и подробен устройствен план за реконструкция на участък на деривация Тича от помпена станция 1300 до напорен водоем 13000. Архитект Усозов, слушаме ви. С 6 гласа за, без против и въздържали се, комисията подкрепя докладната записка. Други мнения и становища? Няма вдигнати ръце. Гласуваме предложението от докладната записка. Предложението е прието с
36 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Точка 27. Прилагане разпоредбите на ЗУТ за разрешаване на изработване на проект за подробен устройствен план за реконструкция на водопровод по улица Ивайло от строителните граници на населеното място до идентификатор по кадастралната карта на град Шумен. Архитект Сузов, слушаме ви. С 6 гласа за, без против и въздържали се, комисията подкрепя. Мнение и становища. Няма вдигнати ръце. Моля, гласувайте предложението от докладната записка. Предложението е прието с 35 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. И стигаме до последната точка от днешния дневен ред. Прилагане разпоредбите на ЗУТ за разрешаване и изработване на проект за специализирана план-схема и за подробен устройствен план за реконструкция на магистрален водопровод от напорен водоем 13000 до имот с идентификатор по кадастралната карта на Шумен на булевар Ришки Проход. Архитектор Сузов, слушаме ли? С 6 гласа за, без против и въздържали се, комисията подкрепи докладната записка. Мнение и становища? Няма такива. Гласуваме предложението от докладната записка. Така, предложението е прието с 34 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Преди да завършим, на всички весели празници, весело посрещане на нова година, живи и здрави до година, с пресни сили.